съм Диана. Добре дошли в моя канал за кето и нисковъглехидратни торти, десерти и печива. Последвайте ме, ако още не сте го направили. Сложете камбанка, харесайте или не харесайте и моля напишете в коментар какво бихте искали да видите от мен в нисковъглехидратен вариант. И тъй като след скоро наближава Великден, вече от всякъде има изкушаващи аромат на препечени, захаросани козунаци. И тъй като това е изключително несъвместимо с ограничаващият кето режим, някак се не върви козунак и кето диета. Да, обаче аз ще ви предложа вариант, когато не е нужно да правите компромис с хранителния си режим и въпреки това да не сте дискриминирани от факта, че навсякъде около вас си хапват козунаци. Да, възможно е. Може да има и нисковъглехидратен козунак. Няма да бъде точно козунак, като месеният на конци козунак на баба ви, но пък също може да се нарече обреден хляб. Нещо подобно като италианският хляб панетоне. Какво са панетоне? Панетоне правят италианците по време на коледните си празници. Различава се от нашия козунак по това, че не се меси толкова дълго и е малко по-висок. Около 20 см е височината на този вид обреден хляб. Варианта, който аз ви предлагам, ще бъде нисковъглехидратен. Ще използвам само бадемово и кокосово брашно и реших, че ще е много добра идея, ако сложа като плънка нарезани на дребно сушени кайсии. Количеството ще бъде много малко, така че няма да увеличат с много въглехидратите в нашия обреден хляб, но пък ще създадат една интересна закачка. И така, за нисковъглехидратният обреден хляб панетоне ни трябват следните продукти. 150 грама бадемово брашно, 50 грама кокосово брашно, 120 грама еритритол, 200 мл течна сметана, 100 грама крема сирене, маскарпоне или извара, 3 яйца, при мен са размер L, лъжичка и половина чайни бак пулвер, една лъжица ксантова гума, 50 грама разтопено, при мен е кокосово масло, но може и с краве. И какво остана? Останаха бадеми и кайсии, които ще използвам като плънка на нашия козунак. И така, да започваме. Първо ще смеся сухите съставки, кокосовото брашно, бадемовото брашно, и ще сложа при тях бак пулвера. Разбърквам добре. Отнасям го на страна. В друга купа разчупвам и слагам 3 яйца. Добавям ксантовата гума, подсладителя, щипка сол и разбивам с миксера до получаване на еднородна смес. След което в тази купа добавям и кремата сирене
Аз използвам в случая извара, но няма голямо значение. Разбивам, добавям към сместа и течната сметана. Разбивам още малко, накрая добавям и настърганата лимонена кора. След което през сито на няколко порции добавям сухите съставки. Разбърквам с шпатулата, така че да се получи лепкаво тесто. Оставям да почине около 5-10 минути. През това време нарязвам бадемите, така че да станат филирани. Ако имате филирани, директно ги слагате тях. Нарязвам и сушената кайсия, който ще използвам като плънка в нашия козунак. Във форма, която при мен е разтегателна форма за торта 16 см. Слагам част от тестото. Добавям нарязаните на парченца кайсия и малко филиран бадем и изливам останалата част от тестото за козунак или панатоне. Тъй като не използвам мая, за да бъде класически козунак. След като съм сложила цялото количество тесто, отгоре покривам с филиран бадем. И отнасям да се пече на 165 градуса около час и половина. Съветвам ви да сложите предварително фурната да се грее и да печете на по-ниски градуси, на 165. Ако след час и половина вашият козунак не е готов, оставете го още малко. Може да пробвате с дървен шиш, дали е изпечен добре, след като времето от час и половина мине. Ако не, да опечете. Ето при мен какво се получи. Изглежда добре. Разрязах и въпреки че не му е време, реших да тествам. Да, добре. А вие ме последвайте.